отивам да обядвам в ресторант Нома, най-известния в Дания, един от най-известните в света. Този обяд чакам дълго време и супер много се вълнувам. Ще отида с колело. See you.
никога няма да го забравя. Направо беше уникално. Хората бяха толкова отзивчиви и готови да разказват. И има за какво да разказват. Надявам се пак да посетя нова. It's my pleasure. Where are you guys from? From Bulgaria. Oh. Yeah. And you have a lot of friends in Bulgaria. Yeah. Really thank nice you so job. Much. Yeah. We thank you. Really. Thank you. We are so happy